И на всяка доша са подходящи 3 вкуса, а не подходящи, когато е в дисбаланс. Когато обаче сме в баланс, ние най-добре е да използваме всички вкусове, защото за да вкараме всички елементи. Затова аюрведичната кухня е толкова пикантна. В нея има и сладко, има и канело, има люто, има горчиво, има стипчиво. Всички вкусове. Те в една аюрведично ястие има от 10 подправки нагоре. И те не са третират като при нас, нали, баба, дече сложи чубричка, малко стане по-пикантничко. Те са катализатори на храносмилателния процес, така наречените агни огъня, който какво представлява огъня? Нали? Той има нужда от храна, т.е. влиза храната, както представете си един огън, слагат му дърва, той изгаря и излъчва топлина. Всъщност ние сме това. И пепелта се изчиства. Нали? Всяка наша клетка има от енергия, за да може да си върши нейните функции, които има. Ние вкарваме храна, храносмиламе я и всъщност тези подправки, нали, дават енергията, дават елементите, за да можем ние да живеем като енергийна система в баланс. Много е важно храненето, но то е много специализирано като храни, като вкусове. Нали? Това всъщност е препоръката, която трябва вече специалиста да я даде. Иначе обикновено ние едем, да кажем, една пита, наобщо казано, всички обичат червени домати, но доматите са кисели на вкус. Киселия вкус съдържа огън. Една пита не трябва да го избягва, защото като едем по цяло лято много домати, ние качваме питата, без да искаме. Така че пак се дебалансираме. Смисъл е да не говорим пък, че лятото е период на питата и вече какво ставаме? Дигаме високо кръвно, там са проблемите с инсултите, инфарктите, най-много инсулти и инфаркти стават лятото. Тоест, ние сами си създаваме условията, в които да се поставяме в екстремални, понякога и фатални състояния. Едно познание за това кой си ти да дава ключа към твоето здраве.